Елиминациите са следващата събота, така че гласувайте за двойката, която искате да остане, след като видите танците тази вечер. А сега вижте как се формират танците. Защото за мен името Невена Коканова е всъщност другото име на усещането за жена. Благодаря ви. Елена ви очаква. Това ще го взема аз. А госпожица Юдлен, вие как бихте коментирала това, което видяхте? Завиши се, Люди. Да, към вас ми. Да. Как бихте коментирала това, което видяхте? Аз обиорам перелесен с бутангове и изледиктен сухар. Ханым ефендинин хасталарынын ийлешиджейни дюшунюром бу танго изледиктен сухар. Аз мисля, че всички пациенти на тази дама ще оздравеят веднага, щом видят нейното изпълнение. Благодаря ти за отговора. По сърце. Елена, ти си. Журито, Елена ви очаква, няма нужда да плувате Темза, мога да преплувате просто през сцената. Госпожица Юден, трябва да се обърна пак към вас. Това, което видяхте, чухте оценките на журито. Най-накрая имаме едно жури, което не раздава само навязани такива розова вода да тече, деца казва, почнаха и да режат. Вашата оценка иначе? Или мнение, айде? Ханым ефенди кендиси чок гюзел ифаде етти. Мисля, че дамата си изрази много добре. Тя е много страстна жена и изглеждаше страстна и на дансинга. Секси гюрнюрде. Благодаря. Изключително секси. Подкрепям вашето мнение, но все пак за това си имаме жури. То е строго, но справедливо. Елена! Благодаря много. Много кратък обаче. Как е хищник на дурски? Как е хищник на дурски? Не, как е? Говоря ми. Как е хищник на дурски? Салдырган хайван. Българистан събедан. Как е? Салдырган хайван. Салдырган хайван. Иртичи хайван. Иртичтин хайван. Су Българистан хищник гар. Су Българистан. България. Very good. Разбрахме се. Етиен Ива, може да заповядайте при Елена. Госпожица Юден, тъй като сте ни на гости и изхождайки от собственици проблеми, че съм ерген, много пъти ще се обръщам към вас тази вечер, за което искрено благодаря и на продуцента, и на BTV. Как ще коментирате обаче не моята свежа крива персона, а двойката, която видяхте току-що? В смисъл, аз мога много се обиждам, ама сега спестявам, че вече да не досаждаме на хората, да. Танго беним ен севдим данслардан бири. Тангото е един от най-любимите ми танци. Ве чок башарлиди, чок театралди. Аз мисля, че беше много театрален, не можах да отделя поглед от двойката. Благодаря много. Елена, ти си. По стара традиция, госпожица Юден, ще трябва да коментирате, няма как. Какво мислите за прекрасните двама? Джентлмен би матчата. Беше джентлменски матч. Благодаря много. Елена. Ден, чухте журито. Вие какво може да добавите? Шир ги биде, бенче. Беше просто като поезия. Благодаря. Елена, ти си. Първа серия, Бабко е самотен, втора също. Благодаря. Аз не знам, че този го подавам непрекъснато, но този път сега ще го взема аз, госпожо Раева. Виждам, че по... Госпожица Юден, между другото, Краси ви каза, но той ви е колега. Доколко един актьор трябва да може да танцува? Сане сем патисте чок юксек бир данс гърдик. Чок башарлы бир актьор олду, виджут дилинден чок анлашилия. Аз от езика на тялото разбрах, че този мой колега е наистина може да изразява много добре себе си и чрез танца. Според мен той е наистина изключително артистичен и способен изпълнител. Благодаря. Продължаваме с Елена. Ние по прекрасен сценарий, госпожице, пак трябва да се обърна към вас. Вие вече свикнахте, не ви притеснявам за въпросите си. Те са само по един. Чухте оценката на журито. Имате ли какво да добавите? Bulgaristan'ı defalarca kez uluslararası alanda temsil etmiş bir sporcuyu izlediğim için kendimi çok şanslı sayıyorum. Имам чувство, че съм много щастлива, че виждам една българка, която е представила на спортните прояви България толкова достойно, многократно по света. Благодаря много. Ви очаква своя будуар. Госпожице Юден, нали свикнете вече с присъствието ми? Защото в смисъл, ако нещо такова да аз да...
да тръгвам. Ето, шегувам се. Извинете, че не мога да ви го кажа толкова бързо на турски, но затова има преводач, който да помага. А исках да ви питам нещо съвсем сериозно. Как мислите, има ли симбиоза между един поп-певец и една професионална танцорка? Ben çok eğlenceli buldum, çok beğendim. Dönem kostümleriyle sempatik görünüyor. Аз намирам този танц за много красив. Смятам, че между тях имаше единство. Много е трудно да танцуваш с тези старинни костюми. Мисля, че те постигнаха доста. Определено и с тия панталони. Благодаря ви много. Елена, благодаря. Прекрасна госпожице, вашия коментар за Кристина и за Николай. Hanımefendinin dizinin rahatsız olmasından, rahatsız olduğu halde gösterdiği çabadan ve cesaretten ötürü kendisini tebrik ederim. Аз искам да поздравя дамата, която успя да преодолее своята травма в коляното и въпреки това ни показа нещо блестящо. Благодаря. Елена Милишка, ти си. Старс е спортен журналист, но съм убеден, че освен с футбол, той свързва Аржентина и с най-страстното танго на света. Най-малкото, защото го репетира цяла седмица. Дължен да те питам нещо. Сега се почне. На гости дойде Сюнгюл. Юден. Аз ще наричам Соня. Окей. Okay. Сюнгюл и Елена си разменят бележки. Mm-hmm. Има ли... Не. Сериал? Не. Трябва да ти дам нещо. Сега това, ако е някакъв номер на Венета, защото се притеснявам, тя си ми каза, че нещо ще прави. Не сега. Добре. Добре. Едно тушче, разбираш и... Заповядай. Туту! Благодаря. И двамата се усуквате една около друга. Митко Сладоледа, канете на разходка с лодка. Не, никой не знае, че Митко Сладоледа ми е прякор като ученик. Благодаря. Така, вие можете идвате вече към Елена. Че почваме с един вътрешно-заводски хумор, дето няма измъкване. Прекрасна госпожица Юден, ще го разкостиме точно за това изражение. Вие... Някой така, който танцува с вас, вечерта на къде отива света? Bu kadar sevimli ve çekingen birinden hiç Arjantin tangosu izlememiştim. Не съм виждала човек с толкова симпатично и толкова срамежливо лице да танцува така хубаво аржентинско танго. Спестихте му го. Благодаря. Елена, мила, ти си. Скъпа госпожице, сега ако трябва да видя по сценарий и ще го направя да ви кажа последния въпрос, с който ви тормозя. Кажете ми отново вашето мнение за тези прекрасни двама млади хора. Başka meslek gruplarından olmalarına rağmen çok fit vücuda sahip dansçılar. O çok şaşırtıcı hakikaten. Yani radyocu, psikolog ama çok iyi görünüyor hepsi. Bir de erkek dansçıyla dans etmek isterdim. Çok başarılıydı. Не ви разбрах, ще да кажа. Това, което гледахме, беше наистина възхитително, защото хора от съвсем различни професии показват на дансинга нещо уникално, великолепно. Това последно изпълнение, което видяхме, също ме възхити. За една журналистка мисля, че това е изключително постижение. Благодаря ви много за оценката. Елена Миличка, при теб как е положението?